Нещо не е наред, можеш да го усетиш, но не можеш да го обясниш. Не е умора, не е тъга. Това е постоянен, безмълвен натиск. Сякаш нещо е на път да се обърка, но не знаеш какво. И най-тревожното, няма ясна причина за това. Науката се е опитвала да го обясни. Психологията също. И може би вече знаете всичко за кортизола, стреса, нервната система. Но знанието не е накарало тревожността да изчезне. Защо? Защото истинската причина за тревожността не е там, където са ви учили да я търсите. Исус говори за това, по начин, който почти никой не е спирал да разбира истински. И в това видео ще видите, може би за първи път, какво подхранва това вътрешно безпокойство и какво наистина може да разчупи този цикъл. Останете до края. Там ви очаква библейско откровение и то променя всичко. Не е тревожността, която се появява преди тест или трудна среща. Не е нервността, която има смисъл. Това е нещо друго. По-фино, по-постоянно. Чувство, което се задържа, дори когато всичко изглежда добре. Събуждаш се и то вече е там. Понякога слабо, почти незабележимо, друг път тежко, заемащо място, което дори не можеш да назовеш. Денят започва, животът продължава и въпреки това умът не се изключва. И най-обезпокоителното не е самият дискомфорт, това е липсата на отговори. Защото когато има ясна причина, знаем какво да правим. Но когато безпокойството е на лице без обяснение, тогава се прокрадва странно чувство. Има ли нещо нередно с мен? Не, няма нищо нередно с теб. Но се случва нещо, което трябва да се разбере. Защото това постоянно безпокойство, този тих натиск, който емоционалните симптоми на тревожност предизвикват, това не идва от нищото. То има произход. И точно там повечето хора започват да търсят на грешното място. Защо се появява тревожност без видима причина? Това е въпрос, който малцина задават правилно. И отговорът ще ви изненада. Вероятно сте чували най-често срещаните обяснения. Натрупан стрес, забързано ежедневие, химически дисбаланс в мозъка и всичко това има смисъл. Наистина, науката го доказва, лекарите го потвърждават, книгите го обясняват добре. Но ето въпроса, на който никой не отговаря ясно. Ако вече разбирате всичко това, защо тревожността все още е там? Представете си някой, който знае името на всяко лекарство, чел е за дихателни техники, ходил е на терапия, упражнявал е, опитвал е медитация. И въпреки това, в тишината на нощта, когато изключите лампата, безпокойството се завръща, като прилив, който се отдръпва през деня и се завръща през нощта, тих и настоятелен. Нека ви кажа нещо за това. Имало един човек, който живял през първи век. Рибар на име Петър. Силен, решителен, свикнал с морето. Една нощ Исус казал на учениците си да прекосят езерото, докато той се качил на планината, за да се помоли. Започнал да духа вятър. Вълните се разбивали в лодката. И там бил Петър, познаващ морето като дланта си, опитен, подготвен, но вътре в него го обземал страх. Тогава той видял Исус да ходи по водата и поискал да отиде да го посрещне. И докато гледал Христос, той вървял. Но когато погледнал вълните, какво може да се обърка, какво е извън неговия контрол, той потънал, не защото морето се усилвало, а защото фокусът му се променил. Точно това се случва с истинските причини за тревожността. Знаете проблема, разбирате процеса, знаете името му, но продължавате да потъвате, защото разбирането не е същото като решаването. И причината за това е по-дълбока от всяка диагноза. Търсиш отговора на правилното място, но все още не си се задълбочил достатъчно. Ами ако имаше слой, който никой не ви е показал, не защото е скрит, а защото е игнориран. Разговорът за тревожността почти винаги спира в ума. Негативни мисли, когнитивни модели, реакции на нервната система и да, всичко това е реално. Но какво ще стане, ако умът е само мястото, където тревожността се проявява, а не мястото, където тя започва? Помислете за това последния начин.
Когато растението увяхва, не третирате листа, отивате до корена. Листото е само мястото, където се появява проблемът. Коренът е мястото, където той живее. Тревожността, която изпитвате в ума си, може да е симптом на нещо много по-дълбоко. Във връзката ви с живота, с бъдещето, с Бога. Библията не разделя човешките същества на изолирани части. Тя говори за цялостен човек – ум, душа, дух. И когато Павел пише в Филипяни 4:6, не се безпокойте за нищо, той не говори само за мисли. Той говори за вътрешно състояние, за позицията на душата към живота. Духовната тревожност и психическата тревожност не са противоположности. Те се подхранват взаимно. И докато лекувате само едната от тях, другата продължава да работи тихо. Какво се крие под всичко това? Има отговор. И той е на място, където може би не очаквате да го намерите. Преди да продължим, кратка пауза. Ако това съдържание ви е логично, абонирайте се за канала и оставете едно харесване. Това е лесен начин да ми кажете, че искате още подобни видеа и наистина ми помага да продължа да ги създавам. Готово? А сега да продължим, защото това, което следва, е централната точка на всичко. Исус е говорил за тревожността. Това не е нищо ново. Но начинът, по който е говорил за нея, това е частта, която почти никой не анализира. В Матей 6 Исус казва: не се безпокойте за живота си, какво ще ядете или какво ще пиете, нито за тялото си, какво ще облечете. И той отива по-нататък. Говори за птиците небесни, които нито сеят, нито жанат и са прехранени. Говори за полските лилии, които нито се трудят, нито предат и са облечени в слава. Сега обърнете внимание на този детайл. Исус не казваше, че животът няма предизвикателства. Той знаеше по-добре от всеки друг какво е да страдаш, да бъдеш неразбран, да чувстваш тежестта на човешката болка. Но той посочваше нещо конкретно. Вътрешна нагласа, която повечето хора никога не развиват. Той не каза «не чувствай нищо», каза «не се тревожи». Има огромна разлика между това да чувстваш и да бъдеш държан в плен, между това да разпознаеш проблема и да станеш негов заложник. Това, което Исус имаше предвид, далеч надхвърля съвета за тревога. Това беше предупреждение за това как човешките същества се отнасят към това, което е извън техния контрол. И именно в тази проста фраза се крие една от най-дълбоките истини, заказаното от Исус за тревожността. Нещо, което ученията на Исус за страха разкриват по начин, различен от всичко, което някога сте чували преди. Това променя всичко, но само когато разберете какво се крие отдолу. А този момент е в следващия раздел. Има модел, който почти всяко човешко същество повтаря, без да го осъзнава, без да иска, без да може да спре. Когато в живота се появи нещо несигурно, естествената реакция е да се опитаме да го контролираме, да планираме всеки детайл, да предвидим всяка възможност, да избегнем всеки риск и за няколко мига това дори носи облегчение. Но скоро умът се сблъсква с нова заплаха, нова несигурност и цикълът започва отново. Тревожността и липсата на контрол са свързани по начин, който малцина осъзнават. Колкото повече се опитваш да контролираш, толкова по-ясно става колко много не можеш. И този контраст между това, което искаш да гарантираш, и това, което животът не обещава, е точно мястото, където тревожността се вкоренява и расте. Това не е слабост, човешко е, но това е и самоподдържащ се цикъл. Възникват негативни мисли, опитваш се да ги потиснеш. Те се връщат по-силни, опитваш се да контролираш ситуацията, ситуацията не се променя и напрежението нараства. Всичко това се случва тихо, вътре в ума, докато животът си тече отвън. Вероятно, в даден момент сте се опитвали да спрете да мислите, опитвали сте се да се успокоите, опитвали сте се да рационализирате страха си. И това е проработило за известно време, но не е продължило. Защото проблемът не е била самата мисъл.
Проблемът е бил в нуждата, която е породила мисълта. И именно там, в този невидим корен, се крие отговорът, който никой все още не ви е дал. Ето го моментът, който променя начина, по който разбирате всичко. Тревожността не проистича от това, което се случва. Тя проистича от връзката ви с това, което може да се случи. Не настоящето поражда мъка, а въображаемото бъдеще. Това е ами ако. Това е възможността за най-лошия сценарий. Това е умът, който проектира болка преди тя да съществува. Това е истинската причина за тревожността. Не самия стрес, не рутината, а неспособността да се живее в настоящето, защото умът живее затворен в бъдеще, което все още не се е случило и може би никога няма да се случи. Има една стара поговорка, която гласи: тревожният човек носи бремето на утрешния ден днес, без да има утрешните сили да го понесе. Не си създаден да живееш 2 дни едновременно. Когато се опиташ да направиш това, тежестта се удвоява и структурата се срутва. Коренът на емоционалната тревожност не е слабостта. Това е изместване. Опитвате се да живеете във време, което не е ваше. И това ви изтощава, защото истинският живот с неговите благодати, силни страни, присъствието на Бог съществува само тук, сега, в този момент. Исус каза в Матей 6:34: за това не се безпокойте за утре, защото утрешният ден ще се безпокои за себе си. Всеки ден си има достатъчно свои грижи. Това не беше повърхностен съвет. Това беше точна диагноза на човешкото състояние. Но ако това е коренната причина, какво кара този корен да продължава да расте? Какво захранва този цикъл всеки ден, без дори да го осъзнавате? Започва толкова тихо, че рядко осъзнаваш кога влизаш в него. Възниква мисъл, малка, почти безобидна. Ами ако това се обърка? Ами ако не мога да го направя? Ами ако се случи най-лошото? Умът регистрира това като заплаха. Тялото реагира. Напрежение, учестен пулс, задух. И тогава се опитвате да направите нещо с този дискомфорт. Да анализирате, да планирате, да избягвате, да разсейвате. За момент това осигурява облегчение, но мисълта се връща, различна по форма, същата по същество. И цикълът се повтаря. Мисъл, страх, опит за контрол, краткотрайно облегчение, завръщане на тревожността. Всеки ден. Понякога по няколко пъти на ден. Това, което прави този цикъл толкова труден за прекъсване, е фактът, че всяка негова част изглежда рационална. Планирането изглежда отговорно. Вземането на предпазни мерки изглежда мъдро, мисленето за рисковете изглежда интелигентно, но когато стане компулсивно, когато умът не може да спре, дори когато иска, това вече не е планиране, това е затвор. И най-жестоката част. Колкото повече се опитваш да избягаш чрез собствените си усилия, толкова повече енергия изразходваш и толкова по-малко ти остава, за да живееш. Постоянната тревожност не крещи, тя те изтощава. Бавно, непрекъснато, невидимо. Този цикъл има входна точка и има изходна точка, но изходът не е там, където повечето хора го търсят. Не се тревожете. 3 думи, прости по форма, дълбоки в това, което изискват. Но какво всъщност питаше Исус, когато казваше това? Дали ни молише да се преструваме, че всичко е наред, да игнорираме проблемите, да си затворим очите за реалността? Не! Исус беше човек, който плака пред гробницата на Лазар, който изпитваше мъка в Гециманската градина, който познаваше от първа ръка тежестта на човешкото страдание. Когато каза «не се тревожете», той не отричаше трудността на живота. Той посочваше отношение, което променя начина, по който живеете в условия на трудности. Защото тревожността и християнската вяра не съществуват лесно едновременно. Не защото вярата елиминира проблемите, а защото променя основата, на която стоите, когато възникнат проблеми. Доверието в библейския смисъл не е пасивност.
Не става въпрос за това да скръстиш ръце и да чакаш всичко да се разреши от само себе си. Това е активно решение да се освободиш от това, което е извън обсега ти и да останеш непоколебим в това, което е в твой обсег. Става въпрос за това да разпознаеш границите на това, което можеш да контролираш, без да позволяваш на тези граници да те унищожат. В 1 Петрово 5:7 е написано: всичките си грижи прехвърлете на Него, защото Той се грижи за вас. Глаголът, използван там, е умишлен да хвърлям. Не да държа по-внимателно, не да се опитвам да нося с повече баланс, да хвърлям, да освобождавам тежестта умишлено, с увереност, че има ръце, по-силни от твоите, които поддържат това, което ти не можеш. Преодоляването на тревожността според Исус не е техника. Това е трансформация на отношението. И тази трансформация започва в определен момент. Момент, който почти никой не определя кога се случва. Това не е драматичен момент. Няма гръмотевици или видение. Почти е безшумно. Това е моментът, в който спираш. Насред тревога, спираловиден мисловен процес, опит за контрол и признаваш: това не е в моите ръце. И вместо да се бориш с това признание, го приемаш. Без примирение, без отказване. Съзнателно приемане на границите на човешкото. Защото тревожността не идва от света. Тя се ражда от съпротивата срещу това, което светът не гарантира. И когато тази съпротива отстъпи, нещо се случва вътре. Лекота, която не зависи от обстоятелствата. Стабилност, която не идва от липсата на проблеми. Библията описва това в Филипяни 4:7 по начин, който не може да се обясни с рационално значение. И Божият мир, който превъзхожда всяко разбиране, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христа и Исуса. Мир, който надхвърля разбирането. Това означава, че не е нужно да има смисъл, за да съществува. Не зависи от това всичко да бъде разрешено. Той действа на по-дълбоко ниво, отколкото логиката може да достигне. Това е моментът, който променя всичко, когато спрете да преговаряте с бъдещето и започнете да живеете в настоящето. Когато тревожността, обяснена духовно, престава да бъде теория и се превръща в реално преживяване. И именно тук истинската причина за тревожността най-накрая намира своя отговор. Повечето хора искат да се отърват от тревожността, да я изтрият, да я заглушат напълно. И това желание е разбираемо. Никой не иска да носи изтощително бреме. Но ето какво малцина осъзнават. Опитът за насилствено премахване на тревожността сам по себе си е форма на контрол. А контролът е точно това, което я подхранва. Изцелението на духовната тревожност не започва с отсъствието на тревожност. То започва с промяна във връзката ви с нея. Вместо да се борите с тревожната мисъл, вие я признавате. Вместо да потискате страха, назовавате го. Вместо да се опитвате да се успокоите, вие се закотвяте в нещо по-голямо от чувството. Павел е написал това от затвор. Не от духовно уединение, не от спокоен етап от живота, от килия. И въпреки това, в Филипяни 4:11 той казва: научих се да бъда доволен, независимо в какво състояние се намирам. Научих. Минало. Процес. Не беше мигновенно. Не беше лесно. Беше култивирано. Тревожността не е това, което си мислите. Не е врагът, който трябва да бъде унищожен. Тя е сигнал, сочещ към място, на което все още не сте се научили да се доверявате. И когато започнете да слушате този сигнал, вместо да го потискате, той губи силата, която е имал над вас. Изцелението не е липсата на чувство. Това е свободата, да не бъдеш управляван от него. И пътят към тази свобода е по-прост, отколкото изглежда. И по-взискателен, отколкото повечето очакват. Никой не иска да чуе, че отговорът е прост, защото простотата изглежда недостатъчна за болка, която е толкова реална. Но ето го, поемането на дълбоко въздух не е слабост. Забавянето на темпото не е мързел.
Приемането на това, което е извън вашия контрол, не е поражение. Това са актове на смелост, защото те противоречат на всичко, на което учи културата на продуктивност и контрол. Светът казва: решавай, ускорявай, контролирай. Исус казва: доверявай се, почивай, оставай. Контролирането на тревожността естествено започва с малко, повтарящо се ежедневно решение. Решението да не се връщаме към утрешния ден днес. Решението да назовем страха, без да се превръщаме в него. Решението да донесем всяка тежка мисъл в Божието присъствие. Не като формула, а като начин на живот. Преодоляването на тревожността според Исус не е еднократно постижение. Това е практика, дисциплина, постоянно връщане към настоящето, към това, което е реално, към това, което е във вашите ръце и непрекъснато освобождаване от това, което не е. Това се учи. Отнема време, изисква смирение и изисква готовност да се откажете от контрола, който никога не е бил истински ваш. Исаия 26:3 казва: ще запазиш в съвършен мир онези, чийто ум е непоколебим, защото те се уповават на теб. Мирът не е за тези, които са решили всичко. Мирът е за тези, които имат твърда цел. Решението да се доверят, дори без да са видели целия път. Това е начинът, лесен за описание, дълбок за живеене и напълно възможен не чрез човешки усилия, а чрез благодатта, която действа там, където силата ни свършва. Стигнал си до тук. И това вече говори нещо за теб. В това видео говорим за емоционалните симптоми на тревожност, за истинските причини, които почти никой не обяснява, за това какво е казал Исус и какво всъщност е имал предвид, за мълчаливия цикъл, който обвързва, за корена, който го подхранва, и за изцелението, което започва отвътре навън. Тревожността не изчезва за една нощ, но тя губи силата си, когато разберете откъде идва и когато започнете да реагирате на нея от различно място, не от страх, не от контрол, а от доверие, от вяра, от мир, който, както Павел описа, надхвърля всяко човешко разбиране. Ако това видео ви е докоснало, искам да ви помоля 3 прости неща. Коментирайте по-долу какво сте почувствали, какво ви е останало в съзнанието, какво се е променило в начина, по който мислите за това. Абонирайте се за канала и активирайте камбаната, защото скоро ще има още много подобно съдържание. И го споделете с някого, за когото знаете, че има нужда да го чуе. Конкретен човек сигурно вече ви е минавал през ума. Библейското послание за тревожността не е «бъди силен», а е «не си сам», а е «има грижа за теб», а е «мирът, който търсиш, вече има име и това име е Исус». Вземи това със себе си, не като информация, като опит. До следващото видео.